Jameson Irish Whiskey. За нас определено взимането на решението за днешното събитие беше продиктувано, че трябва да спазиме сроковете, които си бяхме обещали, от една страна, а от друга страна възникваше проблема, ами какво ще се случи? Защото корекцията на пазара не е малка, но от друга страна бяхме убедени, че трябва да опитаме, да направим и да рискуваме да излезнем пред вас с това, което наистина беше съобщено предварително. Имаше вероятност да оставим нещата за есен, но в край на краищата решихме това да стане днеска. И това, че днеска има толкова много хора, които се интересуват от бизнеса, смятаме, че беше правилно. В край на краищата пазара ще покаже, защото днеска пред вас искаме да представим една група, която е част от друга икономическа група в инфраструктурния бизнес. Говоря както в пътния, така и сега в железопътния бизнес. Следващите години за всички е ясно, че ще бъдат под егидата и мотото в България трябва да се инвестират средства в пътния, железопътния бизнес. Ние трябва да се подготвиме нашите пътища, ние трябва да се подготвиме нашите железопътни релсови пътища, както и подвижен състав. Предполагам, че всички вие знаете относно ангажиментите на България за членство в Европейския съюз, че трябва да отговаряме на определени критерии, на определени параметри. Това, че България трябва наистина да има релсов път, който да поддържа 160 км средна скорост. Трябва да има локомотиви, трябва да има вагони, които да поддържат такава скорост. Това в сегашното състояние за всички е ясно, че не е възможно да се случи. В момента се пътува между 8 и 9 часа до Бургас, до Варна още повече. Така че всичко това, което в момента предполага в следващите 6 до 8 години, до 2013 година, в България трябва да бъдат инвестирани тези средства. И затова решихме, че правилният момент е сега да го направим представянето пред вас, тази презентация. И от друга страна, че тази структура, която ние създадохме, по-точно казано, всички дружества в състава на железопътна инфраструктура имат огромни традиции. Те са компании с опит, компании още от миналия век и от по-миналия век. Ние преди година и 5 месеца ги обединихме, преструктурирахме ги в рамките на една година и днеска мога да ви кажа, че тези дружества в холдинг железопътна инфраструктура нямат абсолютно никакви задължения към държавата, към НОИ, въобще всичко е така направено, че те са готови да почнат да работят. И истината е, че те имат традиции, имат опита, работят, но за нас е важно и ние оценяваме компанията и работата и в следващите няколко години. Холдингово дружество железопътна инфраструктура консолидира в дейността си в две основни направления. Едното е железопътна инфраструктура и ремонт, другата е поддръжка на подвижен състав. Дейността на групата е свързана с железопътна инфраструктура и включва няколко основни дейности. Първото, което това е изграждане на релсови пътища. Второ, извършване на ремонти на такива пътища, а също така и производство на стоманобетонови изделия. Питах го господин Сланчев, че вече от информации, от кариери ги забравям коя къде беше и как се казваше. И понеже въпросът беше за разширение на групата,
Имаме идея в началото на следващата година, а може би в края, зависи, към групата да присъединим още едно дружество. То се нарича BDG Transimpex. Това е един joint venture, създаден преди 2 години между Български държавни железници и Transimpex, в които съотношението е 65 към 35 в полза на Transimpex. Joint venture е създаден с цел ремонт, основен, среден, заводски и модернизация на локомотиви тип Шкода. Ние представляваме за България представляваме Шкода. И поради тази причина всички резервни части, всичко каквото е свързано с бившите заводи Шкода, които не знам дали знаете, от тях бяха отделени заводите за автомобили, които бяха купени от Volkswagen. Ядрената енергетика също. И остана в момента железопътния ЖП завод, това, които се занимават с производството на локомотиви, на тролеи, или остана гамата в Шкода, само която занимава с железопътен бизнес. Той joint venture има за цел до 1 година и половина да изградиме завод. Значи имаме площадка, която се намира до ЖП, бившия ЖП завод в София. 55 декара земя, която в момента подготвяме проектирането на нов завод за модернизация на локомотивите Шкода. Един локомотив в България, да се купи един локомотив, струва между 6 и 8 милиона евро. Средно са нужни около 250 локомотива в страната. Направете си сметка за какви пари става въпрос. А модернизацията струва около 1 милион 300 хиляди евро. 1,5 милиона максимум. Но се получава пак, има проект за чисто нов локомотив. Той локомотив е приет и съгласуван, модернизацията на този локомотив. Шкода е приета и съгласувана с Български държавни железници. Тоест, всичко, което е нужно последните 3 години е свършено. В момента остава изграждането на завода и започването на самата модернизация. Като няколко от първите бройки ще бъдат изпратени в Чехия, в Шкода. След това ще бъдат изпратени български работници до момента, в който се строи завода в София. И те ще бъдат обучени на първите 5 бройки. Другото нещо, което мислиме да приобщим към групата, това понеже стана въпрос преди малко го питах за кариерите. Имаме кариери, фирма Артеско, с която държи кариерите в Ябълково и Кобешкари. И Гарвано. Това са кариери, които са сертифицирани в момента. Има 2 кариери, които, т.е. на 2 места, които са сертифицирани, да могат да и се използват за изграждане на железопътни линии. Те са в Гарвано и в Ябълково. И с този материал се работи и по Пловдив-Свиленград. Така че, може би, в края на годината или началото на следващата година, те ще станат част от холдинг железопътна инфраструктура. Последната година, година и половина, знаете какво стана с цените на петрола в света, лично, аз не знам как да го кажа, това повишаване от една страна за железопътния бизнес е добре. Защото в един момент България е страна, в която сами знаете всички, че ние развиваме много добре енергетическата си промишленост. Което предполага, че зависимостта от петрол и високите цени, които напоследък наистина стават високи на горивата, железопътният транспорт ще стане със сигурност по-оправдан и така превоз, който хората ще го търсят. Както и превоза на пътници, така и на товари. А особено, знаете много добре, че България инвестира и огромни средства в изграждането на пристанището в Бургас. Тази връзка
между изтока и запада няма как да се осъществи, тя ще минава и през този терминал. И със значение, от голямо значение ще бъде със сигурност развитието на железопътния транспорт и превоза на товари, и той ще влияе със сигурност от кризата, която настъпва в горивата. Jameson Irish Whiskey.